уважаеми господин ректор, уважаема госпожо Оглешич, скъпи колеги, гости и приятели. Като декан на факултета по славянски филологии, за мен е изключителна чест да ви представя европейската писателка Дубравка Оглешич и да участвам в церемонията по нейното удостояване с почетното звание доктор хонорис кауза на Софийския университет Свети Климент Охридски. Дубравка Оглешич е родена в Кутина, Хърватия, Социалистическа федеративна република Югославия. Както обикновено пише в биографичната информация за нея в интернет, от баща хърватин и майка българка. Според някои източници, майка е от Бургас, според други, включително в последният ѝ роман Лисицата, от Варна. Това обаче е най-малкият проблем, когато се питаме коя е Дубравка Оглешич. Отвратена политически и естетически от надигащия се от всички страни в бивша Югославия национализъм, отказваща да се определи съгласно многоочертаните национални идентичностни граници, през 1995 година Дубравка Оглешич избира изгнаничество. Физически пребивава в Амстердам, но най-точното определение за нея е гражданин на литературата. Дубравка Оглешич завършва сравнително литературознание с профил руска литература в университета в Загреб, специализира в Московския университет, превежда и представя руски автори и до ден днешен чете лекции в престижни университети по света върху руската литература и култура. Този академичен бекграунд личи за добро и в нейното литературно творчество, в което ерудицията и саморефлексията се открояват особено силно. В края на 80-те години Дубравка Оглешич издава в тогавашна Югославия два романа, с които веднага спечелва любовта на публиката и респекта на критиката. Щетица цвет, Тлаките на живота и Форсиране на романа Река, за който е отличена с Нинова награда през 1988 година. Тези романи в режима на протестната и интелектуалната игра се разгръща темата за особената хибридност на интелектуалица, раздвоен между изкуството и политиката, между дързостта и конформизма. През 90-те години и след това Дубравка Оглешич издава множество романи и сборници с есета, в които се утвърждава като писател със своя запазена марка в полето на световната литература. Това са романите Музеят на безусловната капитулация, Министерство на болката, Баба Яга смесла яйце, Лисицата. Сборници с есета, Американски речник, Култура на лъжата, Четенето забранено, Няма нищо вкъщи, Европа в сепия и други. Повечето нейни книги са преведени на български език, като първите романи излизат в журнални варианти, по-късно вече и като самостоятелни книги. Преведени на повече от 20 езика, произведенията ѝ са удостоени с престижни отличия, сред които наградата на Берлинската академия по изкуствата Хайнрих Ман, международната литературна награда Нойщад, наречена още Американският Нобел, номиниране за международната награда Ман Букър, носителя на Австрийската държавна награда и ред други отличия. Добри писатели има много. Малко са обаче писателите и интелектуалци, като Дубравка Оглешич, поемащи риска да отстояват гражданска позиция, която може да ги отлъчи от удобството на една или друга общност. Дубравка Оглешич е един от малкото останали гласове, защитаващи все по-крехката, сякаш либерална идея, че човекът не е функция на нацията или на пазара. Още в началото на 90-те години тя диагностицира популизма, още преди думата да е придобила сегашната си популярност. Болката, с която в началото на 90-те тя описва изпиването на югославското общо минало и идентичност, разлома по линиите на националистическата териториализация, всъщност ще се окаже и тревожно предчувствие за съдбата на Европа днес. Иска ми се книгите на Дубравка Оглешич да не бяха толкова актуални, би било успокояващо, ако можехме да си говорим за национализма като кич, но в чисто исторически план, като любопитен епизод от миналото. За съжаление обаче, посланията, предупрежденията, болката и носталгията в нейното творчество стават все по-важни и актуални.
Дубровка Угрешич е писател на изгнанничеството не просто като юридико-полицейска, колкото като духовна категория. В своите книги тя се обръща към човека, чието място в света е поставено под въпрос. Самата литература, истинската литература, до сега е правила точно това – да поставя въпроса кой съм аз всъщност. Книгите на Дубровка Угрешич говорят на вътрешния изгнанник във всеки един от нас. На онова несигурно, понякога леко притеснено, понякога вдъхновено, духовно същество, което отказва да получи еднозначен национален или социален етикет. Много се радвам, че Софийският университет, една институция, в чието основи са залегнали идеите на разума, толерантността и интелектуалната предразположеност към сложно мислене, ще удостои с най-високото си почетно звание един мислещ писател като Дубравка Угрешич. Бих искал да изразя от името на българската читаща публика своето уважение и благодарност към труда на българските преводачи на Дубравка Угрешич. Жела Георгиева, Осанка Ляпова, Мила Минкова, да не пропускам някого. На издателите от Цялата къща Колибри, преди това от Пакел Експрес, които издаваха книгите в България. Иска ми се сред нас да беше и рано отишла се от този свят Марина Томова, чието малко издателство Стигмати издаде първите книги на Дубовка Угрешич на български, Култура на лъжата и музеят на безусловната капитулация. Днешният ден е празник за всички читатели на Дубовка Угрешич, на всички онези, които обичат и вярват в мисията на добрата литература. Бивши училище възрядци, наречено е именем Христо Блажена е го учителя Блъгърска го е, Климента Охридска е го, обяда във Васе Кондошство, любословна е го учение, еже се вършила еста, Дубравка Угрешич, съчувствием глашаята Еон, да само почета на его доктора Боишен го училища Климента Охридска е. Възрядци, мясен се октобря, дава десента на его и третия го, балято, седмата и сонщно е, и пентасътно е, и деведесентно е, и осмо е, от сътворения мир. Университас литерарно сердицензис, номине санти клементис ефриденсис, ексентенция факултатис филологиарум, славикарум, феминам еминентисимам ад переверендисимам Дубравка Угрешич, докторем хонорис каузас сценциарум филологикарум, Университатис Кредицензис, номинавитат предекларави. И на Юс Перей Фиден, хок диплома, Сигилва Майора Университатис Лаборатум, ет консвети субскрипциони космонитум, ей данум кура. Датум седмице, анте тиен децимум, календес новебрес, ано домини, писми лезиму, ун девицензи. Които хрупала при многочасовото пътуване от влак,
в влак от Варна до София и от София към Загреб. Описанието на пътуването си мама е събрала само в едно изречение. Всичко беше разрушено. В следното ми детство, лишено от играчки, книгите на мама ми послужиха като играчки. Прелистването и драскането с молив по белите полета бяха най-раното ми детско забавление. Баща ми донесъл на мама в родилния дом книга. Книгата се казва Майка, а писателът, който е написал, Максим Горкин. Моето образование започна с майка ми. Скромният образователен пакет се състоеше от холивудски филми. Поне веднъж седмично мама ме влечеше в малкото местно кино и нейните книги. С изтръгването на училище пакет стана по-голям, а желанието за учение бе подкрепено с идеологическата пропаганда на времето, с социалистическите лозунги, които твърдяха, че знанието е сила, с легендите на вождовете на комунизма, които непрекъснато са учели, и портретите им. На тях вождове бяха на вождовете бяха очила на носа и библиотеки зад гърба. Носиха се легенди за Тито, който свирел на пиано, и за неговите съратници, за Моше Пиаде, който говорил 9 езика, следвал живопис от Мюнхен и Париж, за Коча Попович, който е бил сюрреалист, и следвал философия в Сорбоната в Париж. Той е следвал в Сорбоната, повтаряше мама, почти религиозен глас. Сорбоната бе дума, която примятах в устата си като твърд зелен ментов бомбон, но дълго я изговаряше погрешно Сорбоната. В легендите за образованието мама пробута и своя баща, който е бил железничар по професия и комунист по убеждение. По думите на мама, дядо много четял и бил мълчалив. Изглежда на нея и харесваха начетени и мълчаливи мъже. Баща ми също беше мълчалив. Шалова е от прочутия филм, газовата светлина не беше следвала в Сорбоната и не беше мълчалив, но въпреки тези недостатъци и харесваше. В края на краищата светът не беше идеално место. Мама добре го знаеше, но можеше да стане по-добър благодарение преди всичко на знанието, образованието и изкуството. Така някак си го представяше мама. Така си го представях и аз. Една снимка в Югославските вестници от 1955 година, на която плешив мъж с шкенде и чик нос подава ръка на Тито, развълнува майка ми. Тя беше сигнал, че враждата между страните от Източния блок и Югославия е приключена и след 7-10 години на изолация от на Югославия мама най-сетне ще може да посети родителите си и аз ще се запозная с дядо и баба. По време на това първо посещение ще науча български и бързо ще го забравя. Впрочем, случваше се децата от махалата да ми подмятат бугарица, бугарица. По-късно щях да разбера, че страхът от изключване от общество е един от най-големите човешки страхове. Подобен страх засяга и животинските видове, живеещи на стада. През 1968 година записах компаративистика в Философския факултет в Загреб като първа специалност и по-скоро поради административно недоразумение от формата собствено решение
руски език и литература. По това време следването на руски език и литература не беше популярна. Записваха го лузри. Дори самата дума руски звучеше като стигма, като доброволно изолиране от интелектуалното общество. Ах, влажени студентски години! Помня времето на следването, да се опьянението от ученето и културно идолопоклончество, което видяхме между каноничните и съвременните национални писатели, по-късно бях да забеляза, че всички са мъжени. Между световните литературни звезди и новите художествени тенденции. Феномените на кича и булеварните четива пъргаво кръжаха в литературно-теоретичния речник на времето, а после просто изчезнаха, на което никой не придаваше особено значение. По-късно бях да науча, че нещата в културата изчезват, променят се и арбитрите на вкуса, самия вкус и литературните моди. Артикуляция на културата по време на моето студентство беше по-жива от всякога. Редуваха се литературно-теоретични школи, постмодернизъм, феминизъм, постколониализъм, краткотрайни моди като камп, например, достигнаха до нас дори преди теоретичната им артикуляция. Прекарвахме часове наред и на кинотеките, гледайки филмите на Куросава и Бергман, на Тарковски, Годар, Фелини, без да подозираме, че бавният и стънчен европейски стил напълно ще заличи съблазителната скорост и блясък на американски културни продукти. Операта и класическият балет бяха догонени тюрма на символичния корък на съвременност, т.е. под покривите на закриляната национална култура. Но от палуба също така изчезнаха интелектуалния гуруа, гурута на моите студентски години. Фройд, Фром, Маркуза, Адорно, Маршал Меклюан и бяха заменени с нови. Филмът на Франсуа Трюфо, 451 градуса на Фаренхайт, заснет по романа на Рей Бредбери, щеше да стане един от култовите културни топоси на времето. Без да знаем какво ни очаква в бъдеще, тълкувахме филма като брашна картина на тоталитарния комунистически режим, въпреки че фашистият, съдейки по пепелта и хапчетата на самозабравата, беше по-продуктивен. И напразно добрият стари Бредбери повтаряше, че неговият роман е израз на страх пред бъдещето, в което хората ще бъдат поробени от картините. Невежество, успокоителните и морално безразличие. Никой не го чу. Среди завършване на университета продължих академичния си живот в същия факултет, в Института по литературознание. Така беше, това беше време, белязано с знака на удоволствие от литературата и защита на нейната автономност. Автономността на литературата беше идеологическо-естетическа мантра на времето. С нея обилно ни тъпчеха главите наши учителя. След падението на Берлинската стена и скоро след това разпада на Югославия, учителите, които най-громогласно проповядаха автономност на литературата и изкуството, на бърза ръка предложиха интелектуалните си услуги и подкрепа на новите власти, сърбите на сръбските, хрватите на хрватските.
Това бяха хора, които застанаха в защита на уж застрашените национални литературни ценности, застъпиха се за разделянето на езика и литературните кръвни групи, за веждане на цензура, която скоро се оказва по-брутална, по-глупава и по-теснограда от комунистичната. Това бяха хора, които се скоростта на термити заграбваха министерства и други важни места, проповядаха прочистване на библиотеките в хрватско, сръбски, югославски и комунистически автори. Това бяха хора, които искаха да се узакони правилото само чисти хрвати да преподават хрватска литература в средни училища. Това бяха хора, които рехабилитираха пред разрядните усташки писатели от времето на Анте Павелич, хора, които наскоро одобриха изучаването на усташка литература в Философския факултет в Загреб в рамките на хрватска филология. Хора, които ревизираха хрватската история, които определяха какво ще читат хрватските, сръбските, боснийските и черногорските деца, а какво няма да читат. По-късно щеше да ми мине през ума, че онова подмятане бугарица-бугарица в най-раното ми детство, като и административна грешка, заради която следвах руската литература, нареждайки се така сред лузерите, са били формиращи. В някакъв по-дълбок смисъл, годините на оформлението ми католично започнаха с символична 1989 и падението на стената, съответствено с палиндромата 1991 и разпадение на Югославия и с 1993, когато напуснах Хърватия. Поех по света с нищожен капитал от няколко книги на възраст, в която по-младите хора вече кроят планове за пенсия. Това беше интензивен, формиращ курс. Това бяха моите университети. Здобих с рядкото знание за човешката природа и страха, макар че щях да бъде по-щастлива, ако то ми е спестено. Моите бивши професори, академици, колегите, писатели, журналисти, така наречената интелигенция, се преобразиха за една нощ от някакви други хора. Бивши комунисти се превърнаха в антикомунисти, атеисти, в вярващи, разумни до тогава люди, в скръбни националисти, психиатри, убийци, писатели и слуги на новите режими. Впрочем, всичко това го бяхме научили от книги, като например Коровения разум на Чеслав Милош, но междувременно го бяхме забравили. Страхът от изключване се превърна в алиби за съучастие на масови убийства, в опожаряване на десетки хиляди къщи, сръбски в Хрватия, в плячкосване, грабеж, кражби, палене на книги, унищожаване на културно наследство и фабрикуване на лъжи. Осъзнавайки, че съществува само съгласие и несъгласие, излизане от кръга и оставане в него, съпротива и приспособяване, съучастие и отказ от сътрудничество, подавах молба за напускане на Философския факултет в Загреб и с репутация на враг на народа, предателка и вещица поех в емиграция.
Избрах състояние, наречено изгнание, a condition called exile. Това се думина Йосиф Бродски. Знаех, че се присъединява към големия изгнанически наратив, който европейската и не само европейската интелигенция отдавна е артикулирала, но не и изчерпала. Нещо повече, суровата действителност, в която в дадения момент около 60 милиона беженци търсят дом, предвещава разширяване и обогатяване на наратива, нови разкази. Което поех посреда ми хрумна, че всъщност просто продължава мамината история. Тя беше напуснала своята страна и тръгнала към друга, защото така е диктувало влюбеното й сърце. Аз напуснах страната, която вече не можех, да дишам, непоносимо количество омраза, лудост и лъжа, страшна скорост, изчерпваше излорода дробът. Когато пътувала за първ път през Югославия, мама останала потресена от разрухата. Всичко беше разрушено. Пазаше под чертавайки думата всичко. В края на жизнения е път, когато незаслужено наказание, защото такова нещо никой не заслужава, пред очите й се въртеше същия пейзаж. Отново всичко беше разрушено. Макар да имам дом, последният четвърт век от живота си прекарвах като номад. И не ми е съвсем ясно дали светът се обърна с главата надолу или винаги е бил такъв. Не зная как се случи лошото, изведнъж да стане добро, лъжата истина, истината лъжа. В глобалния човешки ход се повреди сигналната система. Навлязохме в новата епоха. Историческо време се измеря с BG и for Google. И след това. Дали обаче станахме и нови хора? Казват, че интернет е влязъл в масова употреба през 1992 година. Времето на живота ни, after Google, е твърде кратко. И все пак сякаш memory card на всички ни е изтрита. Кой все още помни, че отдавна преди дигиталното ни битие са съществували домашни телефони и телефони кабини, пишещи машини, вестници, книги. Навлязахме в дигитално време, подадохме се на магията, на дигиталните играчки, живеем екстремно настояще, което не сме в състояние да следваме. Развихме апетит на лотос, станахме лотос итърс, лотофаги, хората, на които е налетял Одисей със своята дружина. Ходим, перли погледи в екраните на своите телефони, живеем в културата на компромиса и консенсуса, всички се съгласяваме с всички, за да си купим първи нова версия на iPhone, сме готови да чакаме по цяла нощ на опашка пред магазина. Не е ли така? Философ Бернард Стиглер е един от съвременните мислители, който смята, че масовият перцепционен опит в днешната култура е резултат на консумация на филмите, телевизията, поп-музика, видеоклиповите, че всичко е довело до масова синхронизация на съзнанието и паметта, т.е. до загуба на индивидуалност и креативност в създанието на културата. Недавно почти цялото земно кръгло, филмови режисьори, политици, звезди и обикновени хора, участваха в акция Ice Bucket Challenge.
филмовият режисьор, който пръв започна акцията с изливането на студена вода върху собствената си глава, искаше да обърне внимание на световна общественост върху рядка болест. В хода на разпространението на Ice Bucket Challenge, еуфорията, мнозина съвсем забравиха защо така ревностно и радостно се поливат с вода. В своята есея култура кариоке се опитам да напипам пулса на културата, в която сме участници, творци и консуматори. Твърде амбициозен опит. Защото светът се промени, културата, която създаваме и живеем, се променя. Съвсем наскоро открих нова метафора. Полестъката метафора. С помощта, на който търся този прословут пулс, макар да съзнавам колкото негосилна е задача, която се поставя. Специфично състояние, наречено resignation syndrome, е забелязано за първия път в Швеция, където от 2003 до 2005 година са регистрирани 400 случая. То се появява при деца на бежански семейства с неустановен статус. Това са семейства, които прекарват по няколко години в страната домакин или в бежански лагери в очакване на документи и в постоянен страх от депортиране. Някои от деца показват признаци на refusal syndrome. Отказват да се хранят, да се движат, да общуват с околните и постепенно изпадат в кома. Те са като попивателни. Попиват стреса на своите родители и за да се защитят, хибернират. Лекарите описват състоянието като депресивна девитализация. Шведският пример не е единствен. Подобни случаи са открити в лагера на австралийските бежници на Тихоокеански остров Науру. Напълно възможно е реакцията на тези деца към стреса и бесилието да има далеч по-широки размери, но за нея се предпочита да мълчи. Децата са наше бъдеще, е слоган. Абсолютно изтъркан от употреба. Децата са нашето бъдеще, защото в тях проектираме всички свои страхове. А страховете идват от заобикаляща и действителност. През последните 20-тина години европейският пейзаж е осеян с голямо количество пречупени кръстове, метални прегради, граници и стени. А що се отнася до синдрома на резигнация, казват, че за първ път бил забелязан в нацистките концлагери, но никога не е назован и идентифициран. И накрая, позволете ми да благодаря всички за голямата чест. Благодаря на Университета Свети Климент Охридски, на Катедра по славянски литератури и на Катедра по теорията по литературата, на онези, които са ме предложили за високо звание, на онези, които организираха идването ми, на моите български преводачи и издатели, които направиха моите книги достъпни за български читатели. Тази награда ме тронала дълбоко. Чувствам сякаш, приемам високата чест вместо моята майка. Все едно съм нейна пълномощничка. Защото в своята наивна и непоколебима вяра, че светът
може би не е идеално място, но може да стане по-добър. Благодарение преди всичко на знанието, образованието и изкуство, да служава тази чест повече от мен.